Днес едно кратко интервю с Мая Илиева. Започваме поредица от представяния на Националната конфедерация на труда и трите организации, които в момента членуват в нея. Мая, моля, сподели как възникна синдиката на българските медицински специалисти и как се стигна до решението да станете част от Националната конфедерация на труда. Как възникна синдиката? Синдиката беше в последствие от нещо, което ние направихме още 2019 година, именно големите протести на медицинските специалисти, които аз организирах първоначално само в социалните мрежи. Там се зароди бурята, така да кажа. Колеги от над 50 града в страната тогава се ангажираха сами и организираха по места протести, както пред общините, така и в лечебните заведения. Съответно, един от големите протести беше тогава и пред Министерството на здравеопазването, където искахме срещи с министъра тогава, господин Ананиев. Във връзка с тази поредица от протести, която всъщност не спря близо 4 години, ние създадохме нашия синдикат на българските медицински специалисти, тъй като когато пожелаяхме разговор с някой политик, те ни казвахте: вие кои сте? Вие сте хора от улицата. И че спани посрещаха обикновено. И за да не бъдем вече хората от улицата, ние решихме всъщност да учредим нашия синдикат, синдикат на българските медицински специалисти, който 2019 година, декември месец, вече беше регистриран в съда. И така, вече няколко години сме организация, която работи неуморно за правата на своите членове. А как се решихте да станете част от Националната конфедерация на труда? Тъй като видяхме, че проблемите не са само в нашия сектор, проблемите са навсякъде, във всички сектори. И тъй като по време на нашите протести на нас страшно много ни помогнаха момчетата от Автономната работническа конфедерация, в последствие се запознахме с момчетата от Димитровград, от Аха. Те започнаха да идват на нашите протести, също да ни подкрепят, и тогава всъщност ние решихме, че едно обединение на трите организации би било добре, така че да можем да си задействаме за бъдещи такива действия и за, дори ако щете, законодателни промени. Дейността ви през последните години е много активна. Тя включваше протести. Дори ви обвиниха в тероризъм заради отказа ви на няколко пъти да напуснете институции, които игнорираха преговорите с вас. Участвате в бурни дискусии в рамките на преговори за колективни трудови договори, като цяло за условия на труд. Можеш ли да ни дадеш пример за провал и пример за успех в синдикалната дейност на СБМС? Смятам за победа изобщо, че създадохме този синдикат, тъй като имаше така доста бурен натиск от страна на казионните два синдиката, КНСБ и Подкрепа, тъй че това за нас е една голяма победа, и още повече, че много от нашите членове всъщност развалиха техни структури, за да дойдат при нас. Смятам, че до момента работим изключително добре, тъй като не само запазваме структури, но и създаваме нови в цялата страна. Да, наистина ни обвиняваха в какво ли не. Считаме, че човек, когато си търси правата, трябва да бъде, как да кажа, не просто твърд, не просто да върви по течението, а включително трябва да използва абсолютно всички възможности, за да постигне целта си, за да могат да го видят, да го чуят и в крайна сметка да има решение този проблем, за който сигнализираме. Вие знаете много добре, че по време на нашите протести дадохме гласност за това, че всъщност болниците са търговски дружества и че това е основният проблем в тази система. До тогава никой не знаеше и въобще не се коментираше това нещо, а сега на предходните избори си спомням, че в повечето политически сили го бяха заложили в програмите си, въпреки че до момента 9 месеца нищо не се е случило все още. Надяваме се следващите да така по-сериозно да погледнат на това нещо и да предприемат някакви действия. Ако ли пък не, ние сме за това, за да ги критикуваме и за да бъдем техен коректив. И затова считам, че това за нас като цяло е една голяма победа, като оставим, разбира се, на страна и това, че ние
извършваме проверки на място, подадени сигнали, съответно некоректните работодатели заминават на съд, печелим страшно много дела, включително и за дискриминация, печелим много, как да кажа, много нови членове. Също така, освен делата, водим преговори за колективни трудови договори по места, там където наистина колегите си търсят правата, там където са решени да се борят, там няма нужда дори ние да ходим от ръководството на синдиката. Те сами си водят преговорите, отстояват си своите права, имат едни добри условия на труд. Като пример винаги давам, разбира се, Карлово, целият град. Там е наши структури на нашия синдикат и в болницата, и в детско училищно здравеопазване, и яслите, ДКЦ-то. Абсолютно целият град е на синдиката на българските медицински специалисти. И там като цяло преговорите ни вървят, тъй като такива почти няма. Просто те подават КТД и съответно подписват без проблем. Предполагам, че на политиците им е ясно и на кметовете по общини също, че когато всички структури са обединени и са в един работещ синдикат, в момента, в който има някакъв проблем, той на следващия ден може да остане без медицински специалисти, ако той не бъде решен. Така че затова мисля, че това е една също много голяма победа. Питаш ме и за провалите. Сега, за провал мога да кажа, че провали има там, където хората ги е страх. Провали има там, където хората тръгват, след това им размахват пръщето, те се свиват и се отказват. Там има провали. Направихме стачка в Добрич, знаете всички, че месец и половина, може би, ние бяхме там на място, агитирахме хората, всеки ден излизаха, имаше така подписка, над 200 човека бяха заявили участие за стачката, всичко вървеше много добре и накрая те самите провалиха собствената си стачка, защото от 200 човека за реалната стачка останаха 30. Аз въпреки това обаче не го считам за провал за синдиката, тъй като такова нещо не беше правено последните 30 години в тази сфера. Но го считам за провал за самите хора, тъй като те сами си саботираха стачката. Реално те не осъзнаха, че когато са всички, когато осъзнаят, че работодателят няма за кой да ги замени, когато осъзнаят силата си и ако бяха излязли за 2 дни, нещата щяха да се оправят много бързо и много лесно. Бяха осъзнали наистина голямата сила, която имат. Но те бяха привикани, беше им размахан пръста и съответно те сами се отказаха. И агонията продължава до ден днешен. Съответно бяха дадени на съд. Ние спечелихме делото, разбира се, но колегите не спечелиха нищо друго. Спечелиха ни 100 лева към заплатите, които предполагам към ден днешен, пък дори и тогава не значат абсолютно нищо, с нищо не им помагат. Трябваше просто да останат до край, трябваше да бъдат твърди и не да казват, ама то в София е лесно, има много болници. Вие винаги може да отидете да работите където поискате. Да, в София е така. Само че в София има и много медицински кадри, докато тук работодателят няма избор. Той разполага с вас и вие разполагате с него. Това е. Ако наистина бяха осъзнали, че той без тях, всъщност и той ще остане без работа, защото тази болница ще да затвори врати, тогава щяха да имат една сигурна победа. За съжаление, обаче не го осъзнаха. Един допълнителен въпрос, кратък ми хрумна. Какви бяха исканията на тази стачка и като цяло на протестите ви от последните години? От последните години първото ни искане беше, разбира се, не на търговските дружества. Здравето не е стока, имахме такъв плакат, който постоянно
носехме на всички протести. Искахме да бъдат увеличени основните заплати, разбира се, защото там тръгва най-важното за хората. Да, промяна на категорията труд от най-тежките звена, съответно въвеждането на стандарти, което е важно пък за качеството на обслужване на пациентите, тъй като когато едно лечебно заведение разполага с достатъчен брой персонал, то тогава и пациентите биват обслужвани по-добре. И в крайна сметка това е основното нещо. Не да бъдат болници само с апаратура и да няма персонал, който да обслужва пациентите. Основното нещо е да има стандарти, т.е. да не може да се открие една болница, не разполага за съответния брой медицински специалисти. Последен въпрос. Ако някой се колебае от някой от вашия бранш, дали да се присъедини към синдиката на българските медицински специалисти, какво ще му кажеш? Какво ще направи синдиката за него? Така, значи това нещо сме го чували много пъти. Вие какво ще направите за нас? Значи ние, които сме част от синдиката на българските медицински специалисти, се борим на пръсти. Управителния съвет е точно 5 човека. Да, имаме структури, наистина, но тези структури са сами за себе си. Тоест, всяка една структура си има председател, който председател си ръководи структурата на място, ако има нужда. Помощ, ние му съдействаме по всякакъв начин, включително и на място, включително и с адвокати, включително и с средства, които да покрият хонорарите на тези адвокати. И ги водим тези битки. Но ние не можем сами да свършим цялата работа. Хубаво е хората да си, така, как да кажа, променят мисленето или да осъзнаят, че всичко зависи от самите тях. Тоест, ако ти искаш да има някаква промяна, ако искаш да работиш в по-добри условия на труд, то трябва да тръгне от теб. Ти самия трябва да го поискаш и трябва съответно да си наясно, че ще има негативи. Не може да няма. Работодателите винаги са против промените. Ти в крайна сметка му нарушаваш комфорта, когато тръгнеш да търсиш собствените си права. Но пък има и организации, които да ти стоят твърдо зад гърба, да ти помагат с всички средства и да направят така, че работодателят да е наясно, че за него ще има последствия в момента, в който той наруши закона. Така че това е основното и аз за това винаги казвам, че ние от нашия синдикат, синдиката на българските медицински специалисти, не се борим за членове. Никога не сме се борили за членове и на нас не ни е важен просто членския внос, който да приберем. При нас идват хора, решени да водят битките си, осъзнали това, което трябва да направят и в крайна сметка дошли при нас за съдействие и за съвместна дейност. Ние вместо тях не можем да свършим нищо. Да, ние можем след това при подаване на сигнали да реагираме от съответните институции, да водим много разговори с политици на друго ниво, но в крайна сметка битките на местно ниво трябва да си ги водят те. И много ще се надявам хората в България да не бъдат толкова страхливи. Ние сме доказателството, че системата може да се промени. Доказваме го всеки ден с всяко едно спечелено дело, с нашите действия по места и се надявам да повярват в себе си и да си търсят правата. Благодаря много за това интервю.